До мен след мача, който Мариц изигра срещу Ботев Враца, лидера един на един. Изпуснахте две минутки преди края с Стойчо победата. Все пак, да ни кажеш, доволни ли сте от точката или пропиляхте две? Ние от домакинство ви беше подобен въпрос. Ние изравнихме няколко минути преди края, сега се получи обратното. Играхме срещу най-добрият отбор в групата в момента. Оценяме точката за нация точка, но начинът, който разви мачен, така в събликалната по-скоро минали на страните. Остава още един мач за края на полусезона, но все пак каква е оценката? Мариц се върна след доста години във втора лига. Нека да мине този мач, защото не, все пак е важен, оценката зависи от него и там Стоян вече ще дадем оценка. По втория полусезон предполагам, ще не Стоян Мариц. За сега почнахме малко трудно с три загуби, нали? С оглед на това, мисля, че така по-скоро положително. От втория полусезон ще не Стоян Мариц. Да, така доколкото знам, вече всичко е готово, но просто закъснях тук с разрешителните последния. Футбол на Суз трябваше да знае по-рано и затова си играхме тук. Тежък матч предстои в Панагюрище, като за края на сезона. За нас леки не. Така е. Знаеш как е. Надявам се да играем като днес и да вземем нещо от този матч.